Добър вечер, България! Започва последният печели. Не знам защо, но като идвах към студиото, се сетих за онази песен на Майкъл Джексън, в която се пееше «Ако искаш да направиш света по-добро място, погледни себе си и направи промяна». Така е, всяка промяна първо започва от нас, от начина, по който мислим и гледаме на света около нас. И тъй като ми е особено музикално днес, ето и първият въпрос. Как се казва предаването, което обикновено завършва с думите? Аз съм Васил Върбанов, а вие не сте. Знаете ли, че това е един от начините, по който може да дойдете при нас? Попълвате анкетната карта в сайта на телевизията и увеличавате шансовете си да се видим на живо. А сега нека посрещнем и днешните участници. Добър вечер, Стоян. Радвам се да те видя. Добър вечер. Пожелавам ти приятно спускане днес през играта и да се видим в трети кръг. Благодаря. А сега да видим и кои ще бъдат твоите съперници тази вечер. Добър вечер. Добре дошли в последния печел. Здравейте. Представете се, моля. Казвам се Никола Гайдаров. Занимавам се с внедряването на софтуер. А когато не се занимаваш с софтуер, с какво се занимаваш? Ами най-вече се занимавам с двете ми дъщери. Имам две момичета на 6,5 и на 3,5. Да се ти живи и здрави. Изпитание ли е за родителите този период, през който преминаваме всички? Ами да, в интерес на истината е изпитание за родителите и за децата. Затворени са вкъщи, ние работим паралелно с гледането. Беше предизвикателно. Пожелавам ти успешна игра и да се срещне в трети кръг. Благодаря. Аплодисменти и за следващия участник тази вечер. Здравейте, добре дошли в последния печел. Добър вечер. Представете се. Казвам се Павел Ценкин от София, на 35 години. Занимавам се с софтуер. Браво, още един софтуерен специалист. Павка. Казвам се. През другото време, ако ти остава такова свободно, какви са твоите интереси? С какво се занимаваш? Ами през зимата с ски основно. Лятото, почивки, планини, море. Къде намирате сняг да карате ски? Доста тази, мека зима. Тази година, да, доста е мека зимата. Изкуствена основата, но имаше добри снеговалежи. Слава Богу, имаме доста хубави курорти в тази прекрасни. Малка, прекрасна България. Да. Павка, пожелавам ти приятно спускане, чак до трети кръг. Благодаря. Аплодисменти и за следващият участник. Добър вечер, добре дошли при нас. Добре, заварим. Представете се, моля. Казвам се Валентин Георгиев, на 69 години съм, пенсионер. Имам добра жена, две деца и най-красивата внучка. А те пък имат най-прекрасния дядо и съпруг. Дай Боже. И баща, разбира се. Валю, в кои сфери се чувстваш най-комфортно? Литература, спорт. Старо българско кино, например, не те ли привлича? Да, но не съм толкова добър там. Пожелавам ти една успешна игра. Благодаря. И да се видим на финала, дет се казва. Дай Боже. Но преди да започне първи кръг, последния печели, ще трябва все пак някой от вас да получи правото да открие град. А това ще е този, който ми даде верен отговор на въпроса, който преди малко задах на зрителите. А той е. Как се казва предаването, което обикновено завършва с думите? Аз съм Васил Върбанов, а вие не сте. Валентин? Моя плейлист. Верен отговор. Гледаш ли го? Да. Аз също. И моят приятел Иван Лечев, с който бяхме заедно в казармата, беше първият гост на Васил Върбанов. Изключително интересно предаване, защото там се разказват лични истории чрез музика. Но да видим какви ще бъдат вашите истории в днешния епизод на Последния печели. Запознайте се и с нашите сфери на познание. Николай Гюров, моето гардже, еврейска кухня и империята на инките. И така, Валентин, какъв ще бъде твоят избор? Николай Гюров, 10 точки. Каква е професията на Мирела Френи? Валентин? Певица. Верен отговор. Да, тя е оперна певица и в края на 20 век беше наречена последната примадона на италианското оперно изкуство. А двамата заедно с Николай Гюров основаха център, в който започнаха да водят майсторски класове през 2002 година. На 9 февруари 2020 година Мирела Френи ни напусна. Валентин, следващата сфера за колко точки? Пак Николай Гюров за 20 точки. На 20 февруари 1960 година Николай Гюров участва в постановка на Борис Годунов в Ла Скала де Милано. В тази постановка участват още двама други български певци. Димитър Узунов и... Валентин? Борис Христов. Абсолютно верен отговор.
Борис Христов е Борис Гудеров, Димитър Узунов е самозванеца Дмитрий, а Геуров е Фьодор. Феноменална постановка. Така, Валентин, продължаваме нататък. Следващата серия за колко точки? Николай Геуров за 40 точки. Част от кой град е квартал Лъджене? Стоян. Велинград, който е мисеродният град на Николай Геуров. Правилно мислиш, и 40 точки влизат и в твоята сметка и побежда с резултат. Само с един единствен отговор. Е така правят шампионите. Точно така, Велинград е образуван през 1948 година. От сливането на селата Лъджене, Чепино и Каменица. Николай Геуров е роден на 13 септември 1929 година, именно в това село Лъджене. А в центъра на Велинград имаме и паметник на най-известния човек, роден там. Стоян, следващата сфера за колко точки? Еврейска кухня за 40 точки. От името на кой политик идва израза кухнята на Голда? Верният отговор е Голда Меер. Голда Меер е първата жена министър-председател на Израел и третата жена министър-председател в света. Тя провежда най-важните заседания в кухнята на своята къща. Заемайки поста външен министър, по настояване и то на Бен Гурион, Голда Майерсън променя името си на Голда Меер, защото това име означава даваща светлина на иврит. Къде отиваме, Стоян, сега? В еврейска кухня за 10 точки. Как се казва тънкият, безквасен еврейски хляб? А верният отговор е маца. Мацата е безквасен хляб от еврейската кухня, който обикновено се приготвя за Пасха. От мацата се правят и кнедли. А от кнедлите става перфектна супа. Стоян, отново всичко е в твоя ръце. Нека опитаме моето гардже за 40 точки. Кой е синът на Олимпиада? Стоян. Александър Македонски. Верен отговор! Въпросът ще да прозвучи така. Кой е синът на Олимпиада? Родена с името Поликсена. И така, Стоян, следващата серия за колко точки? Отново моето гардже, този път за 20 точки. В каква родствена връзка са Николай Райнов и Богомил Райнов? Валентин. Николай Райнов и Богомил Райнов, син и баща. Верен отговор. А кой е синът, кой е бащата? Николай е бащата, Богомил Райнов е сина. Точно така. А Богомил Райнов е автор на великолепни произведения. Така, Валентин, следващата сфера за колко точки? Моето гардже за 10 точки. Кой е бащата на Роко, син на Мадона? Валентин? Гай Ричи. Верен отговор, Валентин. Роко е пример за подражание с неповторимия си стил. Неговия профил, например, в Инстаграм, може да видите снимки, в които той е облечен доста ретро, но много стилно. И повечето му почитатели определят неговия стил като нещо средно между Франк Синатра и нотка от филмовите герои на баща му. Валентин, продължаваме. Следващата сфера. Империя на инките, 10 точки. Кой е градът, политически център на империята на инките? Никола? Титикака. Титикака е езеро, моето момче. Как Титикака? Втори, трети, четвърти шанс. Стоян, Павел и Валентин. Валентин. Куско. Верен отговор! Знаем, че Куско е паднал окончателно под испанско владичество в средата на 16 век. Валентин, бил ли си по тези места? В тази не. Прекрасна част на нашата планета? Не, бих искал отида на Мачо Пикчо, но не съм. Пожелавам ти го да отидеш. Аз също много искам да отида, така че дано да имаме някой ден възможност отново свободно да летим, да пътуваме и да посещаваме такива прекрасни места. Валентин, продължаваме ли синките? Не, отиваме и Николай Геуров, 5 точки. Бас, баритон или тенор е Николай Геуров. Стоян. Бас. Верен отговор. От много ранна възраст той има интерес към музиката, а по време на военната си служба пее и ръководи самоден хор. И с това прави впечатление на Петко Стайнов.
А по-късно вече започва да учи оперно пеене в Софийска консерватория, продължава своето обучение в Ленинград и Москва. И така, полека-лека започва да крачи широко по световните сцени, за да стане един от най-великите баси на планетата. Стоян, следваща сфера и за колко точки? Империя на инките за 40 точки. В каква институция са изложени мумиите на 11 царе и царици за куриоз? Павел. Съдебната палата, примерно. Грешен отговор, Павел. Втори, трети, четвърти шанс. Стоян, Никола и Валентин. Никола. Британския музей. Грешен отговор. Стоян и Валентин. Трети и четвърти шанс. Стоян. Изстрел в тъмното, болница. Добре стреляш в тъмното. Верен отговор, Стоян! Защо каза болница? По каква логика, Стоян? Щях да предположа родилен дом, но ми се стори вече прекалено куриозно. Доста провокативно мислиш. Това се случва през 1559 година. Докато империята на инките е загивала, те правят опити да съхранят символите на имперската власт. Събират се скъпоценните тела на своите свещени царе и ги укриват в планините близо до Куско. Но тогава испанският управител, Носия Досел, и заповядал да изроват останките. Сложил ги в болницата, но от влагата телата взели да се разлагат. И от тогава никой до ден днешен не знае къде са тези 11 царе и царици на инките. И така, Стоян, следваща сфера за колко точки? Империя на инките за 20 точки. Как се нарича царевичната бира, която пият инкските царе? А верният отговор е чича. Пред всяка мумия на инкските царе има по една чаша чича. Те са облечени много пишно, а настоящият владетел пък стои на една платформа близо до тях и той символизира връзката между настоящето и миналото. И естествено е дигана здравица с една чаша пълна с чича. Стоян, продължаваме напред. Останаха три петиции в три сфери. Моят избор е империя на инките за 5 точки. В буквален превод от инкски, Мачу Пикчу означава старата... Павел? Планина. Бил ли си там? Не. Но това не ти пречи да дадеш верен отговор. Сутринта на 24 юли 1911 година се случва чудото, наречено откриването на Мачу Пикчу. Американски изследовател съвсем случайно става свидетел на тази красота. След като по пътя си среща двама селяни, те му предлагат едно малко момченце да го заведе до това място. И когато пред погледа му се открива красотата на Мачу Пикчу, самият изследовател, който се казва Бингъм, казва: "Стори ми се невероятен сън. Какво беше това място? Напълно унемях." И така, Павел, следващата сфера, двечки, останаха моето гардже или еврейска кухня? Нека да бъде сфера моето гардже за 5 точки. В детската приказка "Най-хубавото птиче" главният герой са враната и... Никола. Лисицата. Обърка приказките. Грешен отговор, Ники. Павел. Върбчето. Втори грешен отговор. Май сте забрали тази приказка. Стоян и Валентин, трети и четвърти шанс. А верният отговор е лястовицата. Враната отишла в училището, гледала кое е най-хубавото гардже и решила, че това е нейното. Така го нахранила два пъти, а лястовичето си останало гладно. А приказката е от Георги Райчев. Припомнихте ли сега тая приказка, като чухте за какво става дума? А не, да си припомним, че идва време за рекламите по БНТ. Останете с нас, връщаме се след минутка. Преди рекламите остана само един въпрос. 5 точки в сфера еврейска кухня. Да видим, Никола, дали ще успееш да се запишеш? Абсолютен шанс за теб. И така, ето го и въпрос. Афродизиакът на Моше бен Маймон включва смлени на прах черен пипер, анасон, калган, индийско орехче и... Павел? Макданоз. Грешен отговор. Никола? Чесън. Това наистина е страшен афродизиак. Но в тази рецепта го няма. Валентин? Шафран. Трети грешен отговор. Стоян,
Имаш и предположение. Кимион. Ти беше най-близо, но грешен отговор. Четвърти. Канела. Според Маймон трябва да се използва тази смес във всички ястия. А Моше е световен философ, лекар, равин, който е живял през 12 век. Никола, не успя, приятели, да дадеш един верен отговор, което щеше да ти донесе възможност да прескочиш във втори кръг, защото с Павел ще ти си изравните точките. Но, тръгваш си, надявам се, с приятни емоции. С много приятни емоции. Дойде с усмивка. Да. Тръгваш си с по-широка усмивка. Да. Благодаря ти, че беше при нас. Благодаря. Пожелавам ти много-много сбъднати мечти. Поизмете за Никола. Благодаря. Доволен съм, въпреки че не можах да позная нито един въпрос, но като цяло беше така доста приятно, доста интересно преживяване, което бих препоръчал на всеки. Днешната тънка сюжетна линия, музиката, продължава да ни преследва и във втори кръг. Ето ги и сферите. Личности, Пловдив, Апостол Карамитев и Естрада. Стоян, какъв е твоят избор? Апостол Карамитев за 80 точки. Когато Апостол Карамитев умира на 9 ноември, тук в театъра гостуват трима критици, които преглеждат репертуара на театъра, за да дадат своята оценка професионална. Един от тези критици дава идеята да се кръсти театъра на негово име. Прибирайки се в София, тази идея е споделена на по-висше ниво. И на 13 декември 1973 година се подписва указа, с който театъра ни получава името Драматичен театър Апостол Карамитев. Така че вече 44 години театърът ни с гордост носи името на най-големият български актьор Апостол Карамитев. Стоян, слушам те. Това е Драматичен театър Апостол Карамитев, който се намира в град Димитровград. А това са едни 80 точки, които аз с радост ти давам. Еми, все пак, аз съм родом от Димитровград, така че тази сграда и този театър са изключително добре познати. Не, случайни ли са случайностите? Понякога не. Апостол Карамитев дълги години е сред водещите актьори на Народния театър. Но той е и преподавател. Преподава актьорско майсторство за драматичен театър и режисура за драматичен театър. Стоян, отново ли ще избереш Апостол Карамитев? Не, но отново ще избера сфера за 80 точки и предлагам това да бъде сферата личности. Благодаря ви. За мен тази награда е особено ценна, защото се дава от професионалисти с професионални критерии и без извъннаучни мотиви и още нещо. Едва сега разбрах кои са номинираните. Това е блестеща компания. Мария Шнитер с пълно право можеше да бъде на това място. И не само имаме изключителни хуманитарни и социални учени, които работят за името на България с ефективност, сравнима само с тази на творците в изкуствата. Кой получи наградата в това видео? А верният отговор е професор Георги Каприев. Той получи наградата Питагор за учен в областта на хуманитарните и социални науки за 2020 година. Той е преподавател по история на философията в Софийския университет, президент на комисията Византийска философия на Международното общество за изследване на средновековната философия. Той е написал повече от 15 книги. Стоян, отново е твой ред. Отново ли 80 точки? Отново 80 точки, този път Пловдив. Тук в един двор, в сърцето на Стария град, се намира Арменското училище, Арменски културен дом и Арменската църква Сурбки Ворк, която навърши 190 години. Има данни, че на мястото на днешната Арменска църква още през 5 век се е издигал православен византийски храм с името Свети Георги Победоносец. По-късно, по време на кръстоносните походи, в града се обособява латински квартал и сведения сочат, че в обителта е погребан висш латински духовник. Многократно опожарявана и разграбвана във вековете, през 1675 година църквата е предадена на арменската общност, като запазва името си. Сурбки Ворк в превод е Свети Георги. На кое тепе се намира Пловдивският арменски комплекс? А верният отговор е Небет тепе. Името Небет произлиза от турски.
като Невбет означава стража. Заедно с Джамбаз Тепе и Таксим Тепе се формира така нареченото Трихълмие. Всъщност, това е старинният Пловдив. В Пловдив се намира единственото арменско училище в България. И то се казва Виктория и Крикор Тютюнджан. И сега, Стоян, отново ли 80 точки? Да. Или ще ги вземем, или ще ги изгубим. Остана сфера естрада. И тези класации се сменят ежеседмично. Ако един автор не иска да си отиде с модата, той трябва да се спре на нещо по-трайно. Аз съм се спряла на мелодията. Много често се явява първо музиката, е така просто на улицата, в ресторант, в сладкарница, в трамвая. Пъхала съм се в ходове, за да я запиша, писала съм и на салфетки, защото тя както идва и така и отлита, ако не се запише веднага. Видяхме интервю с много известна българска композиторка, Валентин. Аз мисля, че Флорин, грешка. Ирина Флорин, сбърках. Грешен отговор. Втори и трети шанс за Стоян и Павел. Коя е тази известна българска композиторка, която видяхме в видеоматериал? А верният отговор е Зорница Попова. Изключително любопитен факт от нейната история творческа е, че 19 български певци са направили своя дебют именно с песни на Зорница Попова. Нейни песни са били класирани на всички конкурси на Златния Торфейн. Тя получава първата си награда с песента «Отчаяние няма», която изпълнява Георги Христов. Така че Стоян няма повече 80-ки. Какво ще правим сега? Ще минем на 50-ките. Така че нека опитаме Апостол Караметев за 50 точки. А знаете ли, Вера Гавриловна, толкова години вече живея на този свят, а нито веднъж не съм имал любов. Цял живот нито е една любовна история. А това срещи, алей на въздишките, целувки, ами, само съм чувал. Ненормално. Че защо така? Защо ли? Знам ли? Видяхме Апостол Караметев и Виолета Гиндева в две тъжни истории за любовта. Коя актриса е съпруга на Апостол Караметев? Стоян. Мисля, че беше Маргарита Допаринова. Аз пък мисля, че мислиш правилно или 50 точки влизат в твоята банка. Между стотиците роли, които дамата имат, има една пиеса, която завинаги е част от тяхната лична история. Той е Ромео, а тя е Жулиета. Сцената е Народния театър и докато играят в постановката, той поставя венчалния пръстен на ръката и без публика, за да разбере изобщо какво се случва. Апостол и Маргарита имат две деца, Момчил и Маргарита, които са наследили професията на родителите си. Стоян. Личности за 50. Вече говорим за награди, не за една награда. Това е защото за втора поредна година, заедно с основната ни и вече култова награда, която е за полет в изкуството, фондацията ще връчи и новата награда за кино 355. Тези награди, дами и господа, знаете, разбиват клишета, штурмуват облаци, преобръщат съдби, вдъхновяват. За мен е истинско удоволствие да съм част от голямото семейство на фондацията Стоян Камбарев. Стоян Камбарев. Той има две висши образования. С коя професия е по-популярен? Стоян. Истъл в тъмното, адвокат. Грешен отговор, Стоян. Павел. Истъл в тъмното, писател. Втори грешен отговор. Валентин. Поет. Трети грешен отговор. Верният отговор е режисьор. Стоян Камбарев първо завършва ВМИ, а след това Витис Кръстьо Сарафов. Има повече от 10 награди за театрална режисура. А неговата фондация Стоян Камбарев е създадена след неговата смърт. Мисията на тази фондация е да открива и насърчава млади таланти. Стоян, продължаваме следващата серия за колко точки? Пловдив за 50 точки.
Тепето се намира в центъра на Пловдив и е с надморска височина 211 метра. Наименованието Сахат Тепе е дадено по време на османското владичество и означава хълмът на часовника. Наречено е така, защото тук е построена часовникова кула. Часовниковият механизъм е изработен от италианския майстор Антонио Барбаджелата. В началото на 17 век някои западни пътешественици, след което и Ивля Челеби, най-известни пътешественик в Османската империя, разказват за тази часовникова кула, на която чувам и звъна, която се счита, че е изградена през 16 век тук, като една от първите часовникови кули в Балканските земи на Османската империя. Какво е официалното име на Сахат Тепе? А верният отговор е Данов хълм. Нарича се Данов хълм в чест на българският възрожденец и книгоиздател Христо Г. Данов. Той е бил кмет на град Пловдив. А часовниковата кула в периода между двете световни войни е била използвана за пожарникарски и наблюдателен пост. Стоян, отново е твой ред. Отново ли 50, то де-факто остана една 50-тичка. Отново 50 за естрада. Денят настъпва и светлите лъчи. Погряват ярко тоя свят огромен. Но аз посрещам изгрева с разплакани очи, че всичко си остана тъжен сломен. Спри до мен, спри до мен, спри до мен. Заспири ми пак със звънката китара. И какво стои, че може пак със стария рефрен да се върне в сърцето болка стара. Валенти, и слушате. Гледахме Лея Иванова, като съпруг е, е Казасян. Еди, имаш предвид. Еди Казасян, да. Mm-hmm. Да, това е така, но не мога да ви дам 50 точки. Втори и трети шанс за Стоян и Павел. А въпросът е, как е собственото име на Лея Иванова? А верният отговор е Лилия. Тя е една от първите изпълнителки на джаз в България, заедно с Лени Вълкова и Люси Найденова. И на тях им казваха трите Л, трите Л. Лошите години за Лея Иванова настават тогава, когато тя получава покана за турне в Америка. Тя самата е арестувана и е отведена в концлагера на Жарево. Какво ли не е преживяла тази прекрасна българска изпълнителка? Стоян, следваща сфера за колко точки? Апостол Караметив за 30 точки. Бях млад актьор. Играех първата си роля. На премиерата в гримьорната гъмжеше от приятели цветя, обич, завист. В един ъгъл, седнал на ръба на стола, подпрян с двете ръце на бастунчето си, ни наблюдаваше с ирония, снисхождение и много обич нашият благ и мъдър Петко Атанасов. Когато отшумя бурята от славословия, той се приближи до мене и дълго ме гледа. Рекох си, сега ще получа признанието. Сега може би ще чуя жажданата думичка – дарбица, талантец. Бай Петко мълча, мълча и рече. Аз няма да те поздравя сега, защото много е лесно да направиш първата си роля и е много трудно да направиш десетата. Направи нея. Тогава пак ще си поговорим. Гледахме откъс от творческият портрет на Апостол Карамитев. Въпросът е, кой е родният град на актьора? Стоян. Бургас. Лучкош или знаеш? Някакви спомени имам такива, но не съм сигурен дали са верни. Спомените ти вършат прекрасна работа и 30 точки влизат в твоята банка. Верен отговор. Още на 4 годинки той е записан в детската група на италианският лицей в Бургас. И много бързо става звездата на италианския лицей. В София започва да учи едновременно право и да следва в Висшето театрално училище. Но тогава той живее на квартира в дома на големия български режисьор Стефан Старшежиев, който вижда неговия талант и го убеждава да остави правото и да се посвети само и единствено на професията актьор.
И така, Стоян, следващата серия за колко точки? Личности за 30 точки. Ето тук ще гледаш, дядо. Опеле, ето така. Деш малко. Лекичко. Ето така, бревишко. Детето е било болно от бронхопневмония. Лекуване да с антибиотиците. Сега е астма. Кого чухме и видяхме във видеото? Стоян? Лечителя Петър Димков, ако ме не лъжа паметта. Много добра памет имаш, Стояне. Още ни 30 точки в твоята банка. Верен отговор. Петър Димков всъщност няма медицинско образование. Той цял живот практикува лечителство и то без да взима пари за това. Народната власт от началото го преследва и арестува в края на 70-те години. Но после целият елит се изрежда да ги лекува и съветва. Стоян, отново е творят. Останаха 2:30. Пловдив. През 1891 година, през май месец, българското правителство взема решение за провеждането на първото земеделско-промишлено изложение тук в Пловдив. Това е вече времето след освобождението, в което турците се изселват от Пловдив и остават турски гробища с едни камъни, които не са обозначени, няма имена на тях и това е просто един изоставен терен. Този изоставен терен на площ около 80 декара само за 10 месеца се превръща в произведение на парковото изкуство. Градината е създадена от озеленителя на Пловдив Люсиен Шевалас, швейцарски градинар, известен с прозвището си министър на цветята. За кой пловдивски парк се говори в видеото? Верният отговор е Цар Симеоновата градина. На 15 август 1892 година тържествено се открива изложението и след неговия край българският княз Фердинанд издава указ, с който подарява градината на пловдивчани. С две условия обаче. Да носи името на великия български владетел Симеон I и пловдивчани да се грижат за нея. А вие се погрижете за рекламите. Останете с нас, връщаме се след минутка. Остана последния въпрос за втори кръг. 30 точки в сфера естрада. Моля, видео. Къде крехката ти нежност стигна недокосван свят? Колко чуж изглежда погледът ти този хват? Вчера ти беше с мен и с твоите плитки в съня си те видях. Как си различна днес, дори се смее с различен смях. Стоян, слушам те. Мисля, че видяхме Бисер Киров. Това е така. Но това не е основание да ти дам 30 точки. Грешен отговор на въпроса, който не съм задал. Втори и трети шанс, Павел и Валентин. В коя държава, освен България, Бисер Киров е удостоен със звание? Валентин. Русия. Моля? Русия. 30 точки влиза в твоята банка. Верен отговор. Бисер Киров е нареждан сред 10-те най-популярни певци в Източна Европа. И е смятан за най-популярния българин в бившия Съветски съюз. Но да видим какво става в края на втори кръг. Стояне начало с 315 точки. Следван от Валентин на второ място с 100 точки. Павел, края на втори кръг само 5 точки. Къде си изгуби? На места скорост, доста места и липса на знания, особено във втори кръг. Все пак благодаря ти. Запази тая усмивка. И аз благодаря. Умната в планината и винаги. Винаги усмихнат и обграден само с хора, които обичаш. Успехно, другите. Мислих да разчитам основно на скоростта и на бързата мисъл, но просто въпросите по някои теми бяха такива, че наистина не знаех отговорите и така се получи, че след втори кръг трябваше да си тръгна. Беше много хубаво, доста неща научих, имаше доста неща, които не знаех наистина. Усещането е много, много приятно от предаването.
Знаех си, че ще има нещо музикално и в трети кръг. Минахме през операта, завихме покрай естрадата, а сега ще цопнем в народната музика. Ето ги и сферите. Като ми пееш Пенкеле, пътят към София, споделено, довърши стиха, земеделска работа и синя кръв. Валентин, тъй като ти имаш право да стартираш играта, помисли внимателно. Имаш да наваксваш. Каква ще бъде сферата за теб и какво даваш на Стоян? На Стоян давам, като ми пееш Пенкеле, а за мен е земеделска работа. Стоян, как ти изглежда това? Като сфера, в която ще направиш поне 5 верни отговори или пълна енигма? Ще видим. Зависи какво се крие в тази сфера и нейните въпроси. Валентин, защо избра земеделска работа? Това ли е една от силните ти сфери? Не, най-силната може би, но разбирам. Занимава се с двор, с стопанство. Това е разликата между мотика и копраля. Шегувам се, това не е въпрос. Да. Твоята първа минутка, Валентин, започва сега. ТКЗС означава трудово кооперативно земеделско. Стопанство. Правилен отговор. Селско-стопанската комуна в Израел се нарича? Бутик. Грешка. Кибуц. Кибут. С кой земеделски инструмент се сравнява качественото напиване? Пиян на... Утика. Правилен отговор. Земеделско сечиво с формата на буквата С. Сръб. Сърб. Правилен отговор. Снопче житни класове, събрани в едно отрязване, се нарича. Правилен отговор. Кой пише сей земеделец от днес мое времето? Йовков. Грешка. Вазов. Каквото посееш, това ще? Поникне. Грешка. Поженеш. Пожене. Село Арпаджик е в община? Пловдив. Грешка. Мадан. През 2016 година кой град удостои с званието почетен гражданин Димитър Талев? Минутката ти тече. Доверието е загубено, когато се посее зрънцето на... Зрънцето на съмнението. И последния въпрос. През 2016 година кой град удостои с званието почетен гражданин Димитър Талев? Това е град Луковит. Доволен ли си от играта си, Валентин? Не. Все пак тая сфера сам си избра. Да. Видим какъв ще е отговора на Стоян. Твоята минутка започва сега. Като ми пееш Пенкеле, кой ли те... Слуша. Правилен отговор. Изразът, който започва с като ми пееш Пенкеле, означава, че мнението ти няма... Никакво значение. Правилен отговор. Кой актьор казва, когато говориш с мен, ще мълчиш? Пас. Репликата, когато говориш с мен, ще мълчиш, е произнесена пред Мариана Димитрова и... Пас. Продължете текста. Не дей вървя Пенкеле край брега. Брега се... Пас. Коя блондинка, народна певица, е известна с изпълнението на песента Пенкеле? Пас. На кой еко-активист са думите? И леви, и десни, и всички се провалихте. Пас. Затворник от Оклахома ползва социалната мрежа, за да му бъде отменена? Присъдата. Смъртната присъда. Правилен отговор в последната секунда. Ето ги останалите въпроси. Как се казва майката на Иван Вазов? Съба. Кой актьор казва, когато говориш с мен, ще мълчиш? Това е Георги Русев. Репликата, когато говориш с мен, ще мълчиш, е произнесена пред Мариана Димитрова и Стефан Данаилов. Продължете текста. Не дей вървя Пенкеле край брега. Брега се рони. Ще паднеш. Коя блондинка, народна певица, е известна с изпълнението на песента Пенкеле? Това е Нели Николова или позната още като Нелина. И последният въпрос от твоята сфера. На кой екоактиви са думите? И леви, и десни. Всички се провалихте. Грета Тунберг. Доволен ли си от играта си? Да, тема, която не съм си избрал. Отново всичко е в ръцете на Валентин. Ти да. В началото каза, че литературата е сред силните ти сфери. Да. А не избра, например, довърши стиха или може би го пазиш за десет? Сега ще го избера. Сега го избираш? Да. Не в финалния спринт? Не. Окей, а какво даваш на Стоян? Пътя към София. Стояне, имаш ли прогноза колко верни отговора може да дадеш в тази сфера? И да кажем 5. Да кажем 5, 50%. Добре, да видим обаче колко стиха ще довърши Валентин. Готов? Валентин, твоята втора минутка започва сега. Искам да капна от моите сълзи в окото, което... Пас. От парещите въглени на мъката си направи сам стълба и... Пас. Пазави меня тиха па... Пас. Понякога съм толкова добра, че цялата изтръпвам и... Купнея.
грешка, боли ме, Петя Доварова. И бъди готов, не ме забрави, ще дойда във вид отново годен за... Аз. Аз мога всичко да узная без да те напускам, защото всичко сътворено на земята в теб... Аз. От много-много отдалеч ще пея, винаги докато... Живея. Грешка, мога. Мога. Късен гларус над нас прелетя, бързи спомени в мрака. Отлетяха. Грешка, препуснаха. Цигарен дим, мастилница празна и приказка за стари времена. Това е приказка. Аз. Това е един цитат от песен на Пив. Цигарен дим, мастилница празна и приказка за стари времена. Това е приказка една. Останете въпроси. Кълна се, никога да не забравям. Теб, Щурците. Искам да капна от моите сълзи в окото, което ръждясва. Вечерен тромпет на Борис Христов. От парещите въглени на мъката си направи сам стълба и излез. Дамян Дамянов. Пазави меня тиха, па имени. Група Любе. И бъди готов, не ме забрави. Ще дойда във вид отново годен за любов. Миляна Башева. И последния въпрос. Аз мога всичко да узная, без да те напускам. Защото всичко сътворено на земята в теб живее. Павло Неруда. Даде три грешни отговора. Ти ли бяха познати тези стихове? Не, съвременните поне ги познавам. Може би аз се надявах на по-стари поети. Да видим сега дали ще намери Стоян пътя към София. Готов? Твоята втора минутка започва сега. Роман, повест или разказ е литературното произведение «Пътя към София»? Роман. Правилен отговор. Колко серии е сериалът «Пътя към София»? Три. Грешка, пет. Сериала «Пътя към София» е ко-продукция на България и? Пас. Стефан Дичев не успява да довърши трилогията си, посветена на кой владетел? Пас. В «Пътя към София» революционера Дяко се играе от? Пас. Стефан Дичев е уволнен от издателството Народна култура, след като пуска романа кой? Пас. Навлизане в София, Панчаревското езеро от дясно или от ляво се намира? Ляво. Грешка от дясно. Тунел Ечемишка е част от магистрала? Хемус. Правилен отговор. До Осиковица има галерия на открито. На кой скулптор? Пас. Възвишението Добър мъж е до село? Пас. Последната секунда изтече. А Възвишението Добър мъж е до село Пожарево. Сериалът Пътя към София е ко-продукция на България и СССР. Стефан Дичев не успява да довърши трилогията си посветена на кой владетел? На Александър Велики, на Александър Македонски. А в Пътя към София революционера Дяко се играе от Петър Слабаков. Стефан Дичев е уволнен от издателство Народна култура, след като пуска романа Майсторът и Маргарита. До Осиковица има галерия на открито на скулптора Павел Койчев. Доволен си от твоята игра? Ми не. Може би можех повече. Нямаше, кажи речи, почти никаква промяна в вашите резултати. И сме пред последната минутка. Валентин, отново всичко е в ръце. Синя кръв за Стоян, за мен е споделено. Теоретично има шанс. 10 от 10. И така, твоята последна минутка започва сега. Кой генерал споделя? България не умря до сега и тя няма никога да загине. Пас. Кой спя? Сладко е да любиш умъжена жена. Пас. Коя поетеса и преводач споделя последните мигове на Печо Славейков? Пас. Въпреки, че има съпруга, коя е жената, която споделя последните мигове на Спенсър Трейси? Пас. Сара Теодора е втората съпруга на кой цар? На Фердинанд. Грешка, на Иван Александър. Коя е първата съпруга на брат Пит? Аз. Кочо Честименски споделя смъртта с съпругата си и кой друг член на семейството? Децата. Приемам го за верен отговор, дъщеричката си. Разделяй и владей е принцип в... Политиката. Правилен отговор. I just call to say I love you е песен на... Beatles. Грешка, Стиви Уондър. Кой генерал споделя? България не умря, а до сега е тя никога няма да загине. Вазов. Последната секунда даде грешен отговор. Не, генерал Стефан Тошев е верният отговор. Кой спя сладко е да любиш омъжена жена? Димитър Андонов, известен още като хисарския поп. Коя поетеса и преводач споделя последните мигове на Пенчо Славейков? Мара Белчева. Въпреки, че има съпруга, коя е жената, която споделя последните мигове на Спенсър Трейси?
Това е Катрин Хепбърн. Коя е първата съпруга на брат Пит? Дженифър Анистън. Имаш 10 точки на си на 0. Но да видим всякакъв ще е отговора на Стоян, защото и това може да случи. Стоян, чувстваш ли се уверен в тази сфера? Мисля, че да. Въпреки, че отново ще гледаме тур за овации, тъй като и 10 грешни отговора да дадеш, нищо не би могло да ти отнеме победата. Но твоята минутка, последна за този епизод, започва сега. Братът на британския принц Хенри е... Уилям. Правилен отговор. На коя държава е кронпринцеса, родената като Мери Елизабет Доналдсън? Пас. Грейс Кели се омъжва за принца на кое княжество? Лихтенщайн. Грешка, Монако. Как се казва принцесата, която се влюби в бодигарда Даниел Дюкрует? Стефани. Правилен отговор. Съпругата на принц Филипе VI е? Пас. Колко деца има кралица Рания? Пас. Как още е известна херцогинята на Вестер Готланд? Пас. Съпругът на испанската инфанта Кристина се казва? Пас. От какво страда Бърти, известен още като Джордж VI? Подагра. Грешка. Заекване. Как се казва разведената американка, за която се жени Едуард, брат на Джордж VI? Мисинсон. Правилен отговор в последната секунда. Но ето ги останете въпроси. На коя държава е крон принцеса, родената като Мери Елизабет Доналдсън? Дания. Правилно, Дания. Съпругата на принц Филипе VI се нарича Летисия Ортис. Колко деца има кралица Рания? Цели 4. Как още е известна херцогинята на Вестър Готланд? Виктория Шведска или Виктория Ингрид Алиса Дезире. И последния въпрос от тази вечер. Съпругът на испанската инфанта Кристина се нарича Иняки Урдангарин. И той вече не е херцог на Палма де Майорка заради корупционен скандал. Видим какво се случи на финала. 0 точки в банката на Валентин. Валентин, ти започва много добре първи кръг. Но си мисля, че трябваше да бъдеш малко по-активен, малко по-агресивен във втори кръг. Ти как гледаш на... Да, изпуснах там. Доста точки изпуснах във втори кръг. Но Стоян знае много, заслужено победи. Призва второ място. Добре. Както винаги казвам, всеки финалист в трети кръг вече е победител. Така че ти вече си в историята на последния печели. Благодаря ти, че имаше кураж и смелостта да дойдеш при нас. Благодаря. Поисменти на Валентин. Нямах предварително изготвено нищо. Разчитах повече на интуиция, но тя ме подведе. Загубих заслужено, знаеше повече Стоян. Но съжалявам, за мен беше много приятно и една добра емоция. Бих приручил на моята жена, но тя, аз я карах да дойде с мен и тя ми отказа, но ще мисля, че мога да я навия да дойде. Да, ти в самото начало, Стояне, каза, че ще имаш сили за още една победа и се оказа прав. Аз обаче знам, че апетита идва с яденето. Услади ли ти се вече да си тръгваш последен? Ами да. И мисля, че вече не се чувствам толкова напрегнат, както в първото си състезание, така че се наслаждавам изцяло на присъствието тук. Следващото предаване, твоята синя банка отново те очаква, за да продължим нататък. Да видим докъде ще стигнеш. А сега е време за празнуване. Начинът, по който игра Стоян, много ми прилича на отрязване с сърп. Ей така, хоп, една ръкойка, хоп, втора ръкойка. И накрая Валентин нямаше абсолютно никакъв шанс за успех. Но така е, на игра като на игра. А сега останете с програмата на БНТ, за да разберете какво се случва по света и у нас. Аз не съм Васил Върбанов, аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам да сте богати на приятели и емоции.